Господин министър, през ноември 2024 година няколко медии съобщиха, че Антон Зингаревич е обявен от българското Министерство на отбраната за опасен за националната сигурност и му е забранено да влиза в страната за срок от 10 години. За краткия период, през който е собственик на футболен клуб Ботев Пловдив, е инвестирал над 70 милиона. Господин Зингаревич няма никакъв бизнес в България. Единственото, което го свързва с страната ни, е любовта към футболен клуб Ботев Пловдив. В отговор футболен клуб Ботев към Ботев Пловдив, директорът на ДАНС господин Тончев посочва, че включването на господин Зингаревич във въпросния черен списък е станало по негова инициатива, но не посочва с какви мотиви е взел това решение. Съгласно разпоредбата на член 21а, алинея 1 от Закона за чужденците в Република България, едно лице може да бъде включено в информационния масив на нежеланите в страната чужденци при наличието на основания по член 10, алинея 1 от същия закон. В член 10, алинея 1 са посочени 28 основания, поради които може да бъде отказано един чужденец да влезе в страната. Обръщам внимание, че господин Зингаревич е счетен за нежелан за срок от 10 години. Не е ясно по какъв начин и с какви мотиви е определен този срок. При положение, че в разпоредбата на член 21а, алинея 1 от Закона за чужденците в Република България не съдържа срок за налагане на тази мярка. Не на последно място, в писмото господин Тончев изрично се казва: включването на лица в информационния масив на нежеланите в страната чужденци по член 21а, алинея 1 от Закона за чужденците в България не представлява принудителна административна мярка, поради което председателят на ДАНС не е издал заповед, която да може да бъде оспорена. На практика, без да бъде обвинен в нищо, без да е нарушил нито един закон, български или европейски, без да се излагат мотиви и без дори да бъде надлежно информиран, наложената административна мярка на господин Зингаревич е лишен от възможност за адекватна и навременна защита. Всичко това се случва в модерна, демократична и европейска България. В тази връзка въпросът ми е: кой и с какви мотиви взе решение да включи Антон Зингаревич в черен списък с 10 годишна забрана да посещава България? Защо не е информиран господин Зингаревич за забраната чрез официалните представители в България, а именно ръководството на футболен клуб Ботев Пловдив? Смятате ли, че тази практика е демократична, защото на мен ми напомня за един друг строй? Благодаря. Благодаря ви, господин Янков. Просрочихте времето. Заповядайте да отговорите на поставения въпрос, господин министър. Уважаема госпожо Председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Янков, уважаеми господин Георгиев, в отговор на постъпил от ваша страна въпрос относно причините за 10-годишната забрана на Антон Зингаревич да влиза на територията на Република България, ви уведомявам следното. Министерството на отбраната не може да вземе отношение по поставените от вас въпроси. Видно от разпоредбата на посочения от вас член 21а от Закона за чужденците в Република България, право да включват чужденци в информационния масив на нежеланите в страната чужденци при наличието на основание по член 10, алинея 1 от Закона имат министъра на вътрешните работи, министърът на външните работи, председателят на Държавна агенция национална сигурност или упълномощени от тях длъжностни лица, но не и министърът на отбраната. Това въобще не е в функционалните правомощия на Министерството на отбраната, на министъра на отбраната. Условията и редът за поддържане и актуализиране на този информационен масив се определят от министъра на вътрешните работи и от председателя на Държавната агенция на национална сигурност и отбрана и от министъра на външните работи. Този пример е пример на фалшива новина от медии в условията на свобода на медиите, в което не знам и аз по какви причини е набъркано Министерството на отбраната, че има някакво отношение към това решение. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Запрянов. Заповядайте, господин Янков, за реплика. Благодаря, госпожо Председател. Господин министър, не съм и очаквал да ми дадете адекватен отговор. То се предполага. Относно това дали новината в медиите е фалшива или не, аз не мога да взема отношение, защото
те са обществено достъпни. Опровержение на тази новина не сме видяли от Министерството на отбраната. Въпросът ми е постъпил достатъчно рано, за да имате време за адекватна реакция, да защитите Министерството, което представлявате и което според мен, скромното ми мнение, че към този момент го срамите. Освен това, тази забрана има ли нещо общо с списъка на санкционирани лица, обявен от украинския клон Зеленски, в който господин Зингаревич фигурира, както и членове на неговото семейство? Тук предполагам, че Вие може да ми отговорите, тъй като, доколкото знаем, комуникирате в доста близки отношения с въпросната терористична държава Украйна. Благодаря. Господин министър, желаете ли дуплика? Заповядайте. Категорично отричам да има каквото и да е влияние на това, което украинската страна е публикувала като списъци и оценки във връзка с дейността на Министерството на отбраната. Нямаме нищо общо с тези неща. Пак подчертавам, в Уикипедия е посочено, измислено, че има някакво отношение на Министерството на отбраната към този случай, което си е чиста фалшива новина. Аз пак повтарям, няма как Министерството на отбраната, ако има участие, има информация по тези въпроси, тя да не съществува, да не бъде предоставена на съответните органи, но това не е работа на министъра на отбраната въобще да събира такава информация. Не е в моите правомощия, разбирате ли? Тук сте прав, но ако трябваше ние да реагираме за този въпрос, ние от вашия въпрос разбираме, че някои медии са излъгали и са набъркали Министерството на отбраната. Вие сте задали въпрос на председателя на Държавната агенция национална сигурност и в неговите правомощия да отговаря на всички тези въпроси. Аз просто нямам информация, разбирате ли? Няма как да имам информация. Да. Благодаря.